Предупреждавам те, че ако тази папионка не направи възел на врата ми, няма да излезем на вечеря. Ако не излезем на вечеря, няма да стъпя повече в офиса. А ако не стъпя в офиса, двамата с теб ще гладуваме, децата ни ще бъдат на улицата. Майкъл, Джон, бързо по леглата. Какво става? Внимавайте, госпожице Дарлинг. Това беше последната капка. Не мога повече. Защо? Какво има, татенце? Какво има? Има една папионка, която не иска да се върже около врата ми. Около закачалката, да. 20 пъти се върза около закачалката, но около врата ми не ще. Уви, не мога да се справя, признавам, и напълно ще откача. Опитвам от гогата с папионка да укротя, но не става и вече съм на ръба. Любими мой твърдо обещава, че без битка няма да се дам. Без папионка няма как да мина през този прах. Това ще е провал голям. О, татко! Ние сме Дарлинг, Всеки тук е Дарлинг. ето нашата фамилия. Откъде дошла е тя, не знаем досега. Но аз съм Дарлинг. О, да! Да, ние сме Дарлинг, помнете, че сме Дарлинг, няма нужда от суета. Пред очите на света, гордо вдигаме глава, ние сме Дарлинг. О, да! Джордж, скъпи, нали знаеш, че не е добре за здравето ти да се вълнуваш толкова? Хайде, успокой се. Опитай само малко по-спокойно. Не се вълнувай, дишай сега. После бавно брой до 3, така ще видиш ти, че правиш буря в чаша вода. О, скъпи, папионката ми дай, ще сложа на тази битка край. Няма полза от къвги, от крещенето зори. Ето виж, отнеми само миг. Да, ние сме Дарлинг, Всеки тук е Дарлинг. ето нашата фамилия. Откъде дошла е тя, не знаем досега. И аз съм Дарлинг. О, да. Да, ние сме Дарлинг, помнете, че сме Дарлинг, няма нужда от суета. Пред очите на света, гордо вдигаме глава, ние сме Дарлинг. О, да! Ние сме Дарлинг, Всеки тук е Дарлинг. Ето тяхната фамилия. Откъде дошла е тя, не знаем досега. Те са Дарлинг. О, да! да, ние сме Дарлинг, помнете, че сме Дарлинг, няма нужда от суета. Пред очите на света, гордо вдигаме глава, ние сме Дарлинг. Ето, това беше последната капка. Винаги съм казвал, че не искам куче за бавачка. Целият ме направи в кост. Татко, Нана е съкровище! Моля те се, не я изхвърляй! Моля те! Да, несъмнено е съкровище, но понякога се ядосвам, когато гледа децата ни все едно са кученца. Ако не е Нана, няма кой друг да ни пази, татко. Нана, погрежи се децата да си измият зъбите. И Майкъл да си изпие лекарството. Няма да го пия, Нана. Аз няма да позволя повече на това куче да царува в моята къща. Татко, не! Татко, моля те, не дей! Виж, Нана плаче. А така, а защо никой не гушка мен? Аз само печеля пари. Защо никой не ме гушка? Мястото на това куче е в двора и още сега ще го отведа. Татко! Не! Татко, не дей! Хайде, какво правите? Лягайте се вече. Тя е ужасно нещастна. Мамо, чуваш ли как Нана лая отвън? Тя не лая, когато е нещастна, а когато надушва опасност. Време да се лягате.
Питър, къде си? Ти кажи. Питър, Питър, хайде, не мълчи. Питър, нима си само сън. Питър, зная, там си някъде вън. Летиш с моите мечти, с безброй чудни звезди. За миг към мен погледни, чакай ме, Питър. Питър, сам си, нали? Свободен искаш да си. Мечтая си някой ден да бъдеш с мен. Ти идваш, настъпи ли време за сън? И чакаш в полумрака, стаен до прозореца вън. Усещам, че си близо. Чувам как листата шумят. И после тихо тръгваш. Къде намерил си път? Летиш с моите мечти, с безброй чудни звезди. За миг към мен погледни, чакай ме, Питър. Питър, сам си, нали? Свободен искаш да си. Мечтая си някой ден да бъдеш с мен. Питър. Сън, къде е онзи звяр, който ми откъсна сянката? Искам си сянката. Няма я! Какво каза Зънзън? В чекмеджето. Отваряме на 3. 1, 2, 3. О! Ела тук веднага! Престани да ми се подхилваш! Идвай! Ще си намери друга сянка! Ела тук! Стой! Ха-ха! Хванах ли те? Питър! Как ти е името? Уенди Мойра Анджела Дари. Моето е Питър Пан. И това е всичко? Да, Много съжалявам. няма значение. Къде живееш? Втората звезда вдясно и право до сутринта. Ама че смешен адрес. Не е смешен. Имах предвид, него ли слагат на твоите писма? Не получавам никакви писма. А майка ти не получава ли? Няма майка. О, Питър, нищо чудно, че беше толкова Не ядосан. бях ядосан за някакви майки. Плачех, защото не можах да се закрепя сянката. А и плюс това изобщо не съм ядосан. Питър, тя трябва да се зашие? Какво е това да се зашие? Ама ти си ужасно невеж. Не съм. Аз ще ти я зашия, ти само я хвани. Добре. Питър, аз мисля, че малко ще те боли. Няма да плача, защото съм смел и... Ауч! Ау! Какво правиш, бе, Уенди? Ау! Готово. О, колко съм умен! О, колко умно от моя страна! Уенди, виж! Виж! Разбира се, аз нищичко не съм направила. Все нещичко свърши. Нещичко.
Щом мислиш, че аз не съм ти нужна, аз ще си лягам. Уенди, чакай! Уенди! Уенди! Едно момиче е по-полезно от 20 момчета. Ти наистина ли мислиш така, Питър? Да. О, това беше много мило. Ако искаш, ще ти дам една целувка. Благодаря ти. Питър, ти нали знаеш какво е целувка? Ще разбера, когато ми я дадеш. Уенди. Уенди. Ето ти целувката, Питър. Благодаря. Май, аз трябва да ти дам една. Ако искаш. Уенди. О, аз ще нося твоята целувка на врата си. Щом щеш? Ти на колко си години сега? Не знам, но съм съвсем млад. Уенди, аз избягах в деня, който се родих. Какво? Да, чух майка и татко да си говорят какъв ще стана, когато порасна. Аз никога не искам да порасна. Искам вечно да съм момче и да се забавлявам. Но, Питър, само си помисли за всички чудни неща, които изпускаш. Да имаш семейство, кариера, да станеш богати. Не, Уенди, слушай. Какво става, когато пораснеш? Какво става, когато си висок? Сянката ти спира да те гони, а светът става все по-широк. Уенди, скучно е, щом си голям, уроци, задачи, безчет. Затова реших да не стигам до там, по-добре да остана момче. Но, Питър, ти просто не можеш цял живот да си останеш момче. Само помисли колко вълнуващо е да бъдеш мъж и баща. Питър, ти не искаш ли да се ожениш? Не, Уенди, скучно е, щом си голям, уроци, задачи, безчет. Затова реших да не стигам до там, по-добре да остана момче. Избягах от дома, щом родих се на света и към Кенсингтън Гардънс потеглих. Мърля съм понякога и не до там възпитан, а знанията мои са бегли. Уенди, тук животът е измислена игра, погледи, жестове, фалшива суета. Виж колко отговорности мъжът поема сам, но кой ще вечното момче да Питър Пан? Уенди, тук животът е измислена игра, погледи, жестове, фалшива суета. Виж колко отговорности мъжът поема сам, но кой ще е вечното момче? Кой ще е вечното момче? Кой ще е вечното момче да Питър Пан? Питър, къде отиваш? Чудя се, къде ли е Зънзън? Коя е Зънзън? Тя е моята фея. Питър, дали искаш да ми кажеш, че в тази стая в момента има фея? Да, всяко момиче и момче трябва да има по една фея. Трябва да има? А няма ли? Не, виж, децата сега знаят толкова много, че бързо престават да вярват във феите. Ако някое дете каже, аз не вярвам във феи, някъде по света умира фея. Колко ужасно. Но твоята фея в момента е тук с теб, нали? Току-що беше. Няма ли чуваш? Единственият звук, който чувам в момента е звънтенето на камбанки. Това е Зънзън. Това е езикът на феите. Струва ми се, че и аз се чувам. Май съм я затворил в голямата кутия. Голямата кутия? Рако!
Зънзън, не бива да говориш така. О, разбира се, че много съжалявам, но откъде да знам, че си била вътре? Питър, тя може ли поне за малко да застане неподвижно, за да я видя? Тя почти никога не застава неподвижна. Ти си ужасен, ти си глупаво магаре! Ти си глупаво магаре! Питър, ти къде живееш сега? С изгубените момчета в Неверленд. Кои са те? Те са децата, които са паднали от люлките си, когато бавачките гледат на някъде другаде. Ако не ги вземат до 7 дни, отиват в Неверленд. Аз съм капитан. Ох, сигурно е страхотно забавление. Да, само дет сме малко самотни и си нямаме майка. Питър, ако искаш, можеш да ми дадеш една целувка. Сетих се, че ще си я поискаш обратно. О, нямах предвид целувка, една пръстник. Какво е това? Ето такова. Интересно. Май, аз трябва да ти дам един напръсник. Ако искаш. Ау! Какво стана? Някой ме дръпна за косата. Сигурно е била Зънзън. Никога не съм я виждал толкова лоша. Какво казва? Казва, че щяла да го прави всеки път, когато ми даваш напръсник. Но защо? Защо, Зънзън? Защо се смееш? Тя казва, че си глупаво магаре. Тя е много нахална и аз повече няма да й обръщам внимание. Питър, ти защо толкова често идваш при прозореца на детската стая? За да слушам историите, които вашата майка ви разказва. Никой от нас не знае приказки. Ужас. Миналата вечер ви разказва една прекрасна история. Коя? За принцът, който не могъл да намери дамата с стъклената пантовка. Питър, това е била пепеляшка и той е открил и двамата да заживели чудесен живот. Ура! Къде отиваш? Ела с мен. Ще те научи да летиш. Ох, това ще е страхотно! Хайде с мен към Неверленд. О, Уенди, хайде с мен полети. Ще летим към Неверленд. Двама с теб сред сияли звезди. Ето там е Неверленд. Има феи, русалки безброй. Сменала, там в Неверленд. Мила Уенди, ела не се бой. Вижте си децата, те очакват сега. Ще им кажа, доведох ви мама. Ще ги слагаш да спят, ще им правиш обяд. Ще те слушат, съмнение няма. Хайде с мен към Неверленд. О, Уенди, хайде с мен полети. Ще летим към Неверленд. Двама с теб сред сияни звезди. Ето там е Неверленд. Има феи, русалки безброй. Сменала, там в Неверленд. Мила Уенди, ела не се бой. Питър, това звучи очарователно. Но как да замина сега в тази тъмна нощ? Може би е късно, но се чудя дали бих могла. Хайде с мен към Неверленд. Искаш двама с теб да летим? Ще летим към Неверленд. Двама с теб сред сияни звезди. Ето там е Неверленд. Някой ден ще се случи, нали? Ще летим към Неверленд. Значи идваш! О, да! Ще летим. Джон, събуди се. Добре, събуди се, Питър Пан е тук и се ни учи да летим. Защо е дошъл? Питър Пан е тук, ставай, Ще няма ли да се летим. събудиш, Джон? Джон, събуди се. Майкъл, събуди се, Питър Пан е тук. Ще ни учи да летим. Хайде, Майкъл, събуди се, ето ти мечето. Кой? Питър Пан е дошъл. Тихо! Някой идва! Скри! Престани, Нана. Господа
ли, щом са те наели за бавачка? Виж, в пълна безопасност са. И спинкат като ангелчета. Всичко е наред. Отидаха си. Бягна да косам. Страхотно! Питър, как го правиш? Просто си мислиш за разни хубави неща и те те вдигат във въздуха. С малко фейски прах, разбира се. Какво е това? Ето такова. Сега, Майкъл, се концентрирай и си мисли разни хубави неща. Майкъл, повярвай, мисли! Ти можеш да летиш! Аз мога! Да, аз мога! Супер! Питър, аз летях! О, Питър, искам и аз! Сега, Джон, трябва Да, знам. Трябва да си мисля за хубави неща. Татковата фирма. Да стана много богат. Браво, Джон! Ти полетя! Джон! Уенди, готови сме! Тръгваме към Неверленд! О, Питър. Има русалки! Русалки! Има пирати! Пирати! Готови сме, Питър! Хайде да тръгваме! Джон! Майкъл! Ами мама? Хайде с нас към Неверленд! Питър, вече всички летим! Ще летим към Неверленд! Още днес светияни звезди! Ето там е Неверленд! Ще е трудно, тук няма лъжа! С на села, там в Неверленд! Втората звезда! В края на нощта! Но аз не мога да летя. Много е лесно! Трябва само да си мислиш за хубави неща. С малко фейски прах! Еха! Вижте ме! Аз летя! Отлесно, по-лесно е! Уенди, престани! Така ще се измориш прекалено бързо. Ние трябва да летим до сутринта, преди да стигнем до Неверленд. Аз нямам никакво намерение да те нося. Съжалявам, Питър. Хайде с нас към Неверленд! Свободни вълни летим! Села в Неверленд! Божество навред там искри! Ето там е Неверленд! След миг изгрява зората! На села, там в Неверленд! Втората звезда! В края на нощта. Стойте, вързелици! Аре! Слагам много набухвател. За маслото е двигател, а ядки и плодове на око. Брашното най-накрая и захар, то се знае, плюс яйцата и става тесто. После маргарин,
Добавя ми стрихнин, тъй важна съставка, помни добре, скъпи сми, погледни как рецепта се твори за опасно съблазнителен тлъст, сочен кейк. Тлъст, сочен кейк, лесно ще клъвнат горките деца. Тлъст, сочен кейк, хапка една и умират на мига. После, какво правим, капитане? О, сми! Ето фурната гореща! Мятай кейк, какво се блещиш? Ръсваме с захар, с цвят зелен, за да стане по-красив и сладникаво тръпчи. На стихнина, аз съм фен! Млъквай, сми! Глазура приготви, по-ярко да блести. Издъха в аромат, ще ги привлечем. Те няма кой да питат, дали да го опитат. Зато и ще хапнат моя тлъст, сочен кейк. Тлъст, сочен кейк, хапвайте, имам цял казан. Тлъст, сочен кейк, ай, вижда се краят на Питър Пан. Тлъст, сочен, ла-ла-ла-ла. Тлъст, сочен, ла-ла-ла-ла. О, те! Няма кой да питат, дали да го опитат. Зато и ще хапнат моя тлъст, сочен кейк. Тлъст, сочен кейк, лесно ще клъвнат горките деца. Тлъст, сочен кейк, хапка една и умират на мига. Тлъст, сочен кейк, хапвайте, имам цял казан. Тлъст, сочен кейк, ай, вижда се краят на Питър Пан. Какво става? Пиратите идват! Слизат от кораба! Лесно ще клъвнат горките деца. Тлъст, сочен. Чуват ушите ми. Това е крокодилът! Това е крокодилът! Дигайте платната! Какво направя с кейка? Аз? Какво направя с точки? Всичко е наред, отидоха си. Уф! За едната бройка да ни хванат. Иска ми се Питър Пан да се върне. Аз не се страхувам от пиратите. Но знаеш ли, ти си прав. И на мен ми се иска Питър да се върне. Оф! Колко ми се иска да чуя приказката за стъклената пантовка. Да, и аз. Знаете ли, и моята майка разказваше често такива истории. Всичко, което си спомням за моята майка е, че често казваше на баща ми. Помниш ли? Ох, колко много ми се ще да имам собствена чекова книжка. Не знаем какво е чекова книжка, ама много ни се ще да докопаме една за мама. Момчета! Момчета! Момчета!
Чудо! Какво да видим, Нипс? Голямата бяла птица. Тя летеше насам. Каква птица? Не зная, но изглеждаше доста уморена. А и докато летеше, следеше горкичката Уенди. Горкичката Уенди. Сега се сетих. Има такива птици. Казват им Уендита. Ето я! Колко е бяла! Здрасти, Зънзън. Момчета! Вижте, Зънзън иска да ни каже нещо. Нищо не разбирам. Тя казва, че Питър иска да застреляме Уендито. Какво чакаме? Хайде да направим това, което Питър иска. Бързо! Лък! Изстрели! Еха, Питър ще е много доволен. Това не е никаква птица. Мисля, че трябва да е Лейди. Лейди. И ние сме убили. Най-накрая някоя лейди да се погрижи за нас. И ти я уби. Убих я. Когато разни дами идват в сънищата ми при мен, аз казвам: хубава майко. А когато тя наистина дойде, аз се застрелях. Момчета, върнах се! Това е Питър. Крийте я. Така няма да стане. Лягайте върху нея. Защо не се радвате? Хо! Имам страхотна новина! Най-сетне ще имаме майка! Не, али видяхте? Тя летеше насам. Ох, какво ще правим сега? Тъжен ден. Питър, аз ще ти я покажа. Тръпнете се всички. Нека Питър я види. Какво? Това е Уенди! Уенди е мъртва! Чия е стрелата? Моя, Питър. Какво? Питър, виж, стрелата се е забила в това. Това е моята целувка! Тя е спасила живота й! Я дай да видя. Спомням си тези целувки. О, да, това е целувка. Питър, Зънзън плаче. Тя каза, че плаче, защото Уендито е жива. Какво? Ами да. Нали тя ни каза, че ти си искал да застреляме Уендито? Слушай, Зънзън, вече не съм ти приятел. Иха, аз летя! Здрасти, Питър. Здрасти, Майкъл. Момчета, това е брата на Уенди. Уенди, пази се! Здрасти, Джон. Момчета, това е другия брат на Уенди. Питър! Уендито мръдна! Момчета, трябва да построим къщичка за нашата майка. Да, сър! Каква къща?
Да знаехме какви къщички харесва Уендито. Къщичка за Уенди? Че тя е само едно момиче. Да, но нали за това сме нейни слуги? Вие? Слуги на Уенди? Вие двамата също. Уенди, каква къща харесваш? Мечтая си за чуден дом, най-малкият в света, с покрив цял покрит от мъх, стените от листа. Мечтае тя за чуден дом, най-малкият в света, с покрив цял покрит от мъх, стените от листа. Стени и покрив имаме и прелесна врата. Кажи ни, мамо Уенди, какво предстои сега? Останаха прозорците, блестящи с весел звън, и рози да растат навред, и децата играят вън. Останаха прозорците, блестящи с весел звън, и рози да растат напред, и децата да играят вън. Ухаят вече розите, децата ето ни. Не можем да се съборим, деца сме опрели. Лейди Уенди, за вас построихме тази къщичка. Моля ви, кажете, че ви харесва. Прекрасно е. Моля ви, бъдете наша майка. Ние ще сме ваши деца. Разбира се, аз мога да бъда ваша майка, но редно ли е? Това няма значение. Ще направя каквото мога. Ура! Момчета, ще си имаме майка! На първо място майката подрежда си дома и показва на момчетата, що е гребен за коса. Какво се прави с гребена? Не знаят, може би. Защото май за първи път го виждат те, уви. Сега да видим дрехите, какво да подберем. На всички вече ясно е, че имаме проблем. Понякога сме мъляви, признаваме това. Но сменяме си дрехите веднъж на 2 лета. Почиствайте обувките на прага на дома. И моля, не забравяйте за думичката с Б. Каква е тази думичка? Ама вие не знаете. Която почва с Б. Благодаря. За първи път обувките ще чистим пред дома. Сега сме чисти спретнати. Така е. И всичко е наред. Но Уенди
Почти. Питър, ти ми обеща, че ако дойда с теб в Неверленд, ще ми покажеш русалки. Казах, че може би ще видиш русалка. Моля те, Питър, моля те! Уенди, те са жестоки създания и могат да те дръпнат за дългата коса и да те удавят. Нищо, Питър, заведи ме. Добре, както искаш. Уенди, това е много важна скала. Наричате скалата на изоставените. Защо, Питър? Защото когато някой моряк направи голяма беля, капитанът го завързва за скалата и го изоставя. Изоставя го на тази скала? Да, но той горкичке не може да живее дълго, защото когато дойде приливът, водата го залива и той се удавя. Какъв ужас! Старки, обърни срещу вятъра, дръвнико! Опитам се смия, ама нищо не се получава. Какво? Това са пиратите! Бързо, скрий се! Ето е скалата. Дай. Леле, какво става, Питър? Заловили са Тайгър Лили. Коя е тя? Тя е дъщерята на вожда на индианското племе. Старки, завържи тая индянка за скалата. Това да ти е за награда, за дето обикаляш кораба ни с наш в уста. Тайгър Лили, скоро ще се удавиш. Не толкова грубо. Грубичко, но не толкова. Така нареди капитана. Питър, няма ли да направиш нещо? Вие, дръвници! Това е капитана. Сигурно гребе насам. Оставаме индянката на скалата, както ти нареди, капитане. Пуснете я! Да я пуснем. Свежете въжетата и я пуснете да си върви! Но, капитане... Мък! Чуваш ли? Иначе ще те мушкам с куката си! Чудна работа. Сми, по-добре да направим това, което капитанът казва. Ага. Тихо, бягай! Какво е, капитане? Играта загробя! Тия момчета са си намерили майка! Какъв лош ден! Какво е майка? Той не знае какво е майка. Какво беше това? Сигурно е някой от тия русалки. Капитане, дали не можем да отвлечем майката на тия деца и да направим наша майка? О, това е супер идея! Ще пипнем децата и ще ги завлечем на кораба. Ще ги накараме да се разходят по дъската и Уенди ще стане наша майка. Никога! Какво беше това? Нищо не виждам, капитане! Къде е червенокожата? Това е уредено, капитане. Пуснахме да си върви. Пуснахте я! Така ни нареди. Извика ни отдалече, пусна да си върви. Каква е тая измама? Сми, аз такава заповед не съм давал. Колко странно. Аз дадох тази заповед. Кой си ти, страннико? Говори! Аз съм Джеймс Хук, капитан на Веселия Роджер. Не си! Гръм и мълни, кажи го още един път и ще те замеря с котвата. Чакай. Ако ти си Хук, кой съм аз тогава? Треска! Само една риба треска! Треска? И през цялото това време капитанът ни е бил една само риба треска. Лъкнете и двамата, защото... Тук става нещо странно. Не виждат май очите ми. Аз Хук съм, то е ясно.
но същото твърдиш и ти. Хук, гласът ти май е друг. Така се чува тук. Името кажи. Различно от преди. Ха! Зеленчук ли си? Не. А минерал? Не. Папагал ли си? Не. Дали си мъж? Не. А момче? Да. Обикновен ли си? Кажи. О, не. Тогава чуден си, нали? Да. Къде живееш? Някъде далеч. Но днес си тук? Да. Сега ти го разпитай, Смили. Не знам какво да питам. Не можеш да познаеш, предаваш ли се? Да, кажи ми кой е там. Ще ти кажа. Аз съм Питър Пан. Какво? Пан! Питър, внимавай! Падна ми в ръчичките. Моля ви, не дейте! Хванете я! Питър, помогни ми! Питър, и какво ще стане сега с твоята скъпоценна нова майка? Моля ви, не дейте! Първо ще убия момичето, а после и теб. Веднъж завинаги ще сложа край на нашето запознанство. Оле! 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 Бързо! Стигайте платната! Това е крокодила! Бързо стигайте платната! Чакайте ни! Капитани, чакайте ни! Чакайте ни! Моля ви, чакайте ни! Уенди, скоро водата ще ни залее. Тогава трябва да тръгваме, Питър. Да. Ще летим или ще плуваме? Уенди, ти дали би могла да летиш или да плуваш до острова без моя помощ? Не, разбира се. Питър, ти го знаеш. Аз съм съвсем начинаеща. Ох, Хук ме рани и сега нито мога да плувам, нито да летя. Питър, ти да не искаш да ми кажеш, че двамата с теб ще се отдавим? Няма как да се махнем от тук. Освен това, смъртта е ужасно голямо приключение. Не, Питър, аз ще те спася. Ще си мисля за хубави неща и те ще ни издигнат във въздуха. Още ли те боли? Да. Спокойно, стигни. Казах ви да не ме наричате така!
Питър, почакай. Питър, какво има? Просто размишлявам. Нали това, че съм им баща е само на ушки? О, да. Защото ако съм техен истински баща, ще съм много стар. Но те са наши, Питър. Твои и мои. Но те не са истински, Уенди. Не, ако ти не го пожелаеш. Аз не го. О, и аз така си мислех. Не, Уенди, чакай. Уенди! Ти си ядосана, но не разбирам защо. Аз съжалявам, Уенди. Питър, сигурен ли си, че никога не искаш да бъдеш мъж? Не, Уенди, не ме разбираш. Казах ти. Не зная какво и как да обясня. Питър, моля те, поне ми слушай. Как бих могъл, само дай ми знак. Може би приказка ще съчиниш. Не, миг преди края, знам ти ще заспиш. Сега сме сами, няма вече мечта. Стоиш пак до мен, но защо съм сама? Опиш ме добре, какво виждаш, кажи. Не мога да съм какъвто искаш ме ти. Защо? Искаш различен да съм, за да бъда с теб. Да бъда без криле. Кога ще повярваш, че вечно ще съм момче? Нима излъгахте. Кажи ми. Да бъдеш до мен и всичко да видиш. Това е различно и ново за мен. И всеки нов ден света да открива. На тази игра попаднахме в плен. Толкова вярвах, че може би ти ще сбъднеш за мене всички мечти. Без думи пред теб объркан стоя. Само чуй ме за миг и после ще спра. Нима не разбираш, че това е съдба. Не искам да слушам, ще ми кажеш сега. Уж говорим без мир, от полза каква? Нима всичко тук ще завърши така. Защо? Кажи ми защо да съм друг, за да бъда с теб. Сам реших Да бъда без криле. не виждаш ли? Защо? Кажи ми защо са различни мечтите ни. Нима това си ти. Кажи ми. Уенджи! Аз мисля, че се спомням нещо за нашата истинска майка. Но това беше толкова отдавна. Уенджи, не можем ли да се приберем у дома? О, да, Джон, да се приберем у дома. Страхотна идея да си ходим у дома. Не, моля те, не тази вечер, не сега. Веднага. Уенди, моля те, Уенди, остани! Може би в този момент нашата истинска майка плаче за нас. Майкъл, Джон, приготвайте се. Няма да те пуснем! Уенди, моля те, Деца,
Аз съм сигурна, че ако дойдете с мен, моите майка и баща ще ви осиновят. Ами няма ли да им се види малко множко? Не. Ще сложат още няколко легла в гостната. И това е. Питър, пускаш ли ни? Както искате. Питър, а сега преди да си приготвиш нещата, си изпи лекарството. Няма да идвам. Какво? Няма да идвам. Добре, Питър. Тогава поне си изпи лекарството. Деца, Питър няма да дойде. Знаете ли защо? Защото аз се върнах. Да видя майка си. И знаете ли какво открих? Моята майка ме беше забравила. Имаше друго момче в моето легло. Така че ако намерите вашите майки, се надявам да ги харесате. С Богом! Богом, Питър. Познай, Питър Пан, защо аз съм тук? За разплата настъпил е час. Твоят край е дошъл, готви се сега. За битка готов съм и аз. Колко тъжно за теб, но наслада за мен да дочакам победния вик. Ти рани ме, момче, значи знаеш добре. Настъпи последният миг. С Богом, Питър Пан, отрова държа и няма познат антидот. Адио, Питър Пан, още малко потрай, идва краят на твоя живот. Айде чупка, Питър Пан, ще се гътнеш за миг от моя прочут елексир. Чао, Питър Пан, я виж този трик и почвай да се кърчиш без спир. С Богом, Питър Пан, предай се, хлапе, победихте, признай си сега. Адио, Питър Пан, аз съм хук и съм добре, а пък ти ще се валяш в прахта. Хайде чупка, Питър Пан, ще пукнеш, уви, кажи, не те ли е срам? Чао, Питър Пан, вече свършен си ти. Идва край, пропаста падаш сам. С Богом, Питър Пан, горкичкия той, няма страшно, въобще не боли. Адио, Питър Пан, нали си герой, завинаги сладко заспи. Хайде чупка, Питър Пан, ще ми липсваш, момче, ти оставаш в моето сърце. Чао, Питър Пан, беше славно, хлапе, но ще клъцна аз твоите криле. Пътувай, Питър Пан, часът ти дойде, ще бяхме добри врагове. Адио, Питър Пан, пини си добре, та кой би могъл да те спре? Хайде чупка, Питър Пан, толкова дълго търпях, че направо ще заплача на глас. Ще пролея за теб огромни крокодилски сълзи. Огромни крокодилски сълзи. О, горкичкия хук. Оказвам ти чест с този мил жест. Мой скъпи Питър Пан, с Богом идва час.
Защо да не го изпия? Отровено? Да кой би могъл да го трови? Хук? Хук няма как да дойде тук. Моля те, кажи ми, че няма да го пие. Това е отрова. Измисля си, защото ревнуваш от Уенди. Питър! Уенди! Уенди! Какво правиш? Уенди вече никога няма да ме прости. Сърдя ти се! Питър! Питър! Майкъл си е забравил мечето! Уенди, ето го! Мечето на майка. Зънзън? Зънзън? Зънзън, какво ти има? Отровено? Отровено? О, Зънзън, направила си го, за да спасиш Питър. Зънзън, моля те, не умирай! Ако светлината угасне, значи тя е умряла. В какво да вярвам, Зънзън? Ама разбира се, че вярвам в феи! Да, ние всички вярваме. Те също вярват. Всички ще повярват. Аз молба към вас отправям, към децата по света. Феи съществуват, само вярвайте в тях. Аз чакам, покажете, с вик, с плач, с жест. Не чакайте, моля ви, не искам Зънзън да умре. Повярвайте днес, повярвайте днес, повярвайте днес в феи. Спомнете си пак вълшебния прах, повярвайте днес в феи. Повярвайте днес, повярвайте днес, повярвайте днес в феи. Спомнете си пак вълшебния прах, повярвайте днес в феи. Зънзън, Зънзън, моля те, живей. Ти трябва. Те всички вярват. Моля те, Зънзън, не ни оставяй. Живей, Зънзън. Всички вярваме в феи. Моля те, Зънзън. Зънзън!
Да, капитане. Доведи ми онези деца, за да ги... Изкарайте ги от трума! Веднага! Слушайте, мърлювци! Тази вечер ще потънете на дъното на океана и ще станете храна на рибите! Но... аз имам място за двама юнги. Кой от вас иска? Ти, Тутълс, би ли искал да станеш пират? Вижте, сър, не мисля, че на моята майка би харесал да стана пират. А ти, Кърли, дали твоята майка би харесал да станеш пират? Не мисля. Нипс, дали твоята майка би искала да станеш пират? Не мисля, Кърли. Слайтли, дали твоята майка би искала да станеш пират? Не мисля, Нипс. Джон, дали твоята майка би искала да станеш пират? Не мисля. Хук, а дали твоята майка би искала да станеш пират? Не мисля. Глупости! Стига с това дърдорене. Ми, доведете майка им. Старки! Свободно, свободно! Скъпа моя красавице! Тази вечер ще видиш как децата ти ще умрат. Трябва ли да умрат? Трябва! Благ всички! Майко, прости се с децата си. Това са последните ми думи, скъпи деца. Боя се, че това е една заръка от вашите истински майки. И тя е следната. Искаме децата ни да умрат като английски джентълмени. Хайде, вършите! Съсъй, Захарче, ще освободя, ако станеш моя майка. По-добре да нямам деца. Ти ще умреш последна. А вие, безделници, кой от вас иска да е пръв? Какво е това? Какво е това? Какво е? Това е крокодила, капитане! Крокодилът! Скрийте се! Скрийте ме! Затворете решетката! Стойте! Пустете ме! Пустете ме! Пустете ме! Отворете, чоти! Отворете! Бързо, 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 бързо! Бързо! Останат ли? Капитане, но то бил само един будилник. Слава Богу! Но аз нали забраних будилниците? Момчета, време е за убиване! Лейди Уенди! Сега вече няма кой да те спаси! Не! Има кой! Какво? Питър Пан?
Питър. Лейди Уенди, вече сте свободни. С Богом! Чакай, Питър. Ти откъде разбра, че сме пленени? Зън ми каза. Питър, ти няма ли да дойдеш с нас? Не. Деца, отиваме си от дома. Отиваме си у дома, очаква ни на хотела. Достатъчно се лутахме и правихме вели. Май време е сега да станем граждани добри към нов живот. Ще отлетим и ще се влюбим и задумим. Какво ли ще открием там в този свят голям? Не ще сме вече изгубени и няма да сновем насам натам. Оттегляме на дълъг път и думите не ще ни спрат. Не бива да работим, че странно е това. И такива хора има, те се просят си града. Оттегляме, напред летим И нови цели ще покорим. Сега сме вече граждани, вежливи и добри. Не ще сме вече сгубени, отказваме безцелните игри. Отиваме си у дома, оттегляме и то сега. Не сме умници, вижда се, вече са в шок. Обичаш да дърдориш, ще станеш психолог. Отидаме сега в нощта. И ще изчезнем без следа. Безбройни приключения дават весел знак. Всички сме на мнение, отмина веселбата няма как. Оттегляме с победен марш, с нова песен, с вик ура! Не съм природен уникат, какъв ще стана аз? Нали си много важен, ще станеш депутат. Оттегляме, напред летим, съдбите си ще променим. Цялото човечество сега ще разбере. Напускаме всички невърнети, никой вече няма да ни спре. Скъпа! Прибра се! Добър вечер, скъпи. Добър вечер, скъпа. Как мина денят в офиса? Ох, страшно съм изморен. Елизабет, затвори прозореца, че ми е страшно студено. Какво? О, да, скъпа, разбира се, че трябва да държим прозореца отворен, защото иначе как ще се приберат децата? Вечерята на Нана е сервирана. Вечерята на Нана е сервирана. Аз пак си оставам гладен. Джон, защо имам чувството, че и друг път съм бил тук? Защото си бил глупаче. А това кой ли е? Хайде сега глупости, това е мама. Хайде да пропълзим зад нея и да сложим длани на очите й. Не. По-добре да се скрием в леглата и когато тя се събуди, ще ни намери там. Сякаш нищо не се е случвало. Хайде да тръгнем. Уенди, Майкъл, Джон. Мамо! Няма ли кой да укроти това куче? Каква е тая неразбория? Татко! Уенди, какви са тези деца? Това са Слайтли, Тутълс, Нипс. Това са изгубените деца.
И ние ще трябва да ги осиновим. О, не! Моля те, мамо, моля те. Ти са толкова добри. Моля те. Ще те слушат. Добре. Пак сме тук, завърнахме се славно, но преживяхме невиждани неща. Летяхме сред звезди, убих пирати, много сни, но пак сме тук, това е новина. О, мамо, имай милост към Питър, той ме спаси, когато бях беда. Моля те, забрави и бързо ни прости, и нека си припомни без сега, че ние сме дали, всеки тук е дали, ето нашата фамилия. Откъде дошла е тя, не знаем досега, и аз съм Дарли. О, да, ние сме дали, помнете, че сме дали, няма нужда от суета. Пред очите на света, гордо вдигаме глава, ние сме дали. О, да. Уенди, ти все още мислиш за Питър, нали? А защо той не се върна с останалите? Той иска винаги да е малко момче и да се забавлява. Но ние щяхме да се грижим за него. Не, мамо, ти не разбираш. Вие възрастните не можете да се грижите за него, защото не го виждате. А аз толкова исках. А защо не му отидеш на гости? На гости? Да. Хайде, мила, успокой се. Питър. Здрасти, Уенди. Дойдох да ти кажа, че... Да, Питър? Исках да ти върна обратно твоята целувка. Добре. Мама каза, че мога всяка година да ти идвам на гости. О, да, Уенди. Тогава ще дойда, обещавам. Значи, до година. С Богом, Питър. Не! За спомени не говори и не тъжи за мен. Поема всеки своя път в този свят. А времето ще провери дали сме същите. Пази смеха и знай, че той е вечно млад. Довиждане, Питър. Пети, 282 първи. Мисли хубави неща. Ей, вижте, падам във водата на екрана. Значи, да бързо си свалям въжето. Да, стъплението. После се пее и вие почвате да пеете. Не, али видяхте? Тя летеше до нас. Сам, 200 пъти ти казах, че няма я тук при нас. Разбери го най-вече. Какво е това? Стоп! Още веднъж от начало, будилника не трябва да е горе. Кой го сложи там? Сашко!
Какво искаш, бе? Той е брата. Да, тогава защо го виждат? Стоп. 145. Какво правите вие тук? Абе, Ангеле! Ще изключа. Още един път, веднага. Айде. Какво? Слушай, Зънза, вече не съм ти приятел. Да, погледна камерата. Айде, това. Тишина! Тишина! Ясно ли е какво правите? Да! Говорете му сега. Без да го държите. Седни горе. Нана, моля те, не ни засърди. Нищо, защото ние сме гладни, ама иначе, ако не снимаха, щяхме да те нападнем. Хук, а дали твоята майка би искала да станеш пират? Стига с това търторене!